Днес бързо, лесно, вкусно. Росен приготвя страхотна паста с патлъджан, нежен сос от рикота и хрупкави пушени бадеми. Реално имаме три основни компонента на нашата паста. Патлъджаните, сиренето и едно свежо песто, което можете да си направите по всякакъв начин. Патлъджана – основен продукт за днешната рецепта. Режа го на купчета. Ето така. Ще го комбинирам с каперси и малко зехтин. И всичко ще се случи в един тиган. Изцеждам пастата вътре, за да получа кремообразна структура. Ще сложа две лъжици рикота. Внимателно разбърквам. Вътре вече има достатъчно сирене. Не мога да ви опиша аромата. Паста с патлъджани, пекорино, малко рикота и зелени подправки. А Стефани ще интерпретира по свой креативен начин десертът гриз халва. Резултатът ще бъде пищен, ориенталски и наситено портокалов. Днес ще добавим към гриз халвата захарен сироп, обогатен с портокалов сок, портокалови корички. Вътре ще добавим червени боровинки, орехи, този ориенталски микс от подправки, шамфастък и сушени кайси и ще стане много-много вкусна, обещавам ви. След като маслото е леко стопено, изсипваме чашата гриз вътре и при непрекъснато бъркане се стараем грисът да абсорбира, както се казва, маслото. Започваме да наливаме захарния сироп малко по малко, като разбъркваме постоянно. Както се приготвя ризото до освояването на всичката течност, но не и наведнъж. Започваме, останете с нас! Скъпи приятели, днес менюто ще е много интересно. Аз ще направя една паста. Нещо бързо, лесно и вкусно в италиански стил. Ще направим прехода между студените месеци и вече така наближаващата пролет. Ще използвам патлъджан, няма да имам домати, ще имам два вида сирене, едно бързо зелено песто, което ще си приготвя и малко бадеми. Патлъджана – основен продукт за днешната рецепта. Аз съм избрал той да е по-дребен, по-малък. Режа го на купчета. И всичко ще се случи в един тиган. Ето така. Патлъджана ще бъде сготвен по този начин. Ще го комбинирам с малко каперси, една типична средиземноморска подправка и малко зехтин. Известни са италианците с пастата и пицата, но това е едно интернационално ястие. Готви се в целия свят. Вариациите са безброй. В случая аз няма да използвам домати. Ще използвам ето тези зелени неща, които ще си приготвя в последствие. Но първо ще започна с бадемите, тъй като искам да им придам вкус. Леко ще ги опуша в тигана за кратко, но първоначално леко ги нарязвам. Сурови бадеми, можете да използвате белени, бланширани, също би станало добре. Но суровите са с най-натурален вкус. И когато ги запека леко в тигана с малко зехтин, пушен пипер, малко чесън на прах, ще станат много ароматни. С тях финално ще поръся нашата паста. Така че загрят тиган, слагам ги вътре, обръщам ги, за да се запекат в сухия тиган за не повече от минута. След което слагам им малко чесън и морска сол,
за да станат вкусни. Струйка зехтин. Спирам тигана и вътре прибавям малко пушен пипер. Не бива да ги държите прекалено много, защото ще прегори пушения пипер. Изсипвам ги в една купичка с хартия, за да може излишната мазнина да се отцеди. Наливам пак зехтин в тигана. Трябват ми около 1-2 супени лъжици каперси, които леко нарязвам. Ето така. Поставям вътре патладжана в добре загрят тиган. Го запържвам. Прибавям и каперсите, които ще придадат една чудесна киселинност и вкус на патладжана. Загрятият тиган, патладжана дърпа целия зехтин, но това ще спомогне той хубаво да се запържи, да се запечата, след което първоначално го готвя така 2-3 минути, за да придобие златист цвят, след което ще налея малко вода и ще го задуша, за да омекне и да стане във вътрешността като крем. Запържвам го добре, след което слагам риган, сух риган, страхотна подправка, която ще даде изключителен вкус на патладжана и в последствие на нашата паста. Това е една много подходяща техника за готвяне на патладжан. Не, че не можете да го сготвите само на тигана, но той ще поеме прекалено голямо количество мазнина. А аз, когато го запържа с около 2 супени лъжици зехтин, наливам малко вода. Слагам малко сол, защото каперсите са хем кисели, хем солени. Намалявам огъня и слагам капак. Оставям по този начин да се готви 5-6 минутки. Той ще омекне, след което ще махна капака и ще оставя да изври течността, за да остане на мазнина. Ще стане чудесен. През това време си приготвям и пестото. Докато се готви патладжана, ще си направя пестото и през това време ще си сваря и пастата. Аз съм избрал да бъде тип мидички. Тя ще задържи соса. Не са макарони, ами можете да я напомпате с всякакъв вид по-кремообразен сос. По-малки частици от соса ще влезнат вътре и ще стане изключително вкусно. Така че под солена вода слагам я да се свари за около 8-9 минути. Реално имаме три основни компонента на нашата паста. Патладжаните, сиренето и едно свежо песто, което можете да си направите по всякакъв начин. Било то в пасатора, било то кълцано, било то в хаванче. Аз съм си взел малко магданоз, отстранявам дръжките. По същия начин малко копър или такива подправки, които имате в къщи. Можете да сложите босилек, можете да сложите пресен риган. Аз предпочитам копър, магданоз. Имам няколко листенца спанак. По същия начин листенца мента. И по желание, разбира се, перата на пресния лук.
наситнявам, накълцвам, но пак сами преценете колко да бъде финно нарязано или пасирано. То ще придаде една страхотна свежест на тази паста. Ако имате някое бурканче с готово песто или песто, което сте си правили в къщи за салата, дори да е само с босилек, можете спокойно да го използвате. Смесвам го с малко сол, зехтин, и настъргано пармеджано. Аз бих сложил и не повече от половин супена лъжица оцет. Разбира се, можете да сложите и лимонов сок, но оцета, според мен, би се вързал повече с вкуса на патладжана. Имаме и каперси. Все пак патладжана обича лека киселина. Слагам и достатъчно количество настъргано сирене. В случая аз съм избрал да е пекорино, твърдо овче сирене, доста ароматно. Ако не харесвате неговия вкус, можете да сложите пармезан или някакво друго сирене, каквото прецените. И докато финално запържвам патладжана, за да остане само на мазнина, изцеждам пастата. Вече е готова. Но в никакъв случай няма да я обливам със студена вода. Просто махам горещата вода. Връщам отново в същия съд. Вътре, за да получа кремообразна структура, ще сложа две лъжици рикота, която от топлината на макароните много бързо ще се разтопи. Ако си спомняте, скоро ви показах как да си направите домашна рикота. Ето ви е един прекрасен начин къде може да си я вложите в конкретна рецепта. Така, след което прибавям вътре и патладжаните. Разбърквам. Слагам вътре и настърганото пекорино с зелените подправки, които накълцах. Внимателно разбърквам. Вътре вече има достатъчно сирене, което се разтопява от топлината и става наистина много вкусно, цветно. Не мога да ви опиша аромата. Наистина прекрасен. Взимам една чиния и сервирам. Ама че вкусно. Паста с патладжани, пекорино, малко рикота и зелени подправки. Ето така, слагам цялото количество. Разбира се, трудно би могъл човек да похапне всичко, но може да го сподели с приятели, с семейството, с кучето, с котката. Шегувам се. Разбира се, една чудесна, бърза, лесна и вкусна рецепта. Накрая ще завърша с пушените бадеми, които направих в началото. Чудесна паста. Препоръчвам ви да я изядете веднага на момента, защото в противен случай ще изтине, ще стегне. Няма да има нищо общо с това, което е в момента. Затова пожелавам ви хубав следобед и на здраве с едно българско бяло вино.
Днес ще приготвим заедно един леко ориенталски десерт. Това е грис халва. Какво означава халва? От османски език халва е всичко, което е десерт или е сладко. Грис халва придобива названието с течение на вековете и се изменя. Това, с което ще е различна нашата грис халва днес, е, че ще я обогатим с много-много интересни добавки и подправки. Ориенталски десерт, но един много добре познат в България, особено в детската градина. Аз лично не обичам грис халва и затова реших да я направя малко по-различна, именно защото имам спомени как постоянно се опитваха да ме накарат да го ям, а то беше много безвкусно. Затова днес ще добавим към грис халвата захарен сироп, обогатен с портокалов сок, портокалови корички, вътре ще добавим червени боровинки, орехи, този ориенталски микс от подправки, шамфастък и сушени кайси и ще стане много-много вкусна, обещавам ви. Това, което правя е предварително захарния сироп. Сипах си водичката в касерола, захарта. Добавям малко портокалов сок. Не е нужно да пренасищам, за да има все пак един фин и елегантен вкус на края, но не и натрапчив. Оставям захарния сироп на котлона да редуцира и продължавам с приготвянето на гриса. Предварително ще си накълцам съставките, които ще добавя към грис халвата, за да може, когато грисът е готов, веднага да ги добавя. Сушени кайси и наситно. Можете да замените с всякакъв вид сушени плодове, каквито имате вкъщи. Халвата, грис халвата е нещо, което произлиза от Персия. Към днешна дата това е Иран. И първоначалната версия на халвата е било намачкани форми с прясно мляко. Споменах, че с годините тя придобива съвсем други форми и измерения и става един изключително популярен за българите десерт. Малко шамфастък, за да бъдем още по-ориенталски насочени. Знаете, че този вид кухня арабска, турска, те са много богати от към ползването на шамфастък и в солени, и в сладки ястия. Орехи, разбира се, да минем малко към българския класически вкус. Сиропираните десерти в нашата кухня са с много голямо количество орехи. Затова аз ще добавя. Но ще гледам да не са толкова много, тъй като искам да преобладава вкуса на шамфастъка, понеже споменах, че правим ориенталски десерт. Червените боровинки ще добавя цели, за да има все пак някаква структура и текстура. Мъничко портокалова кора. Следващата стъпка при приготвянето на този десерт е да разтопим маслото, разбира се, на ниска температура, за да не го изгорим и да не го прегреем. След като маслото е леко стопено, изсипваме чашата грис вътре и при непрекъснато бъркане се стараем грисът да абсорбира, както се казва, маслото. Внимаваме да не загорим. Не е приятно и ще остане леко твърда структурата, ако направим това. Виждате как веднага пое всичкото масло гриса и сега това, към което се стремим, е да придобие съвсем леко златист цвят и тогава ще започнем да наливаме от захарния сироп и продължаваме да готвим до пълното усвояване на течността. След като сме се убедили, че грисът леко е покафенял, така да се каже, придобил златист загар, започваме да наливаме захарния сироп малко по малко, като разбъркваме постоянно. Както се приготвя ризото, до освояването на всичката течност, но не и наведнъж. Можем да сравним приготвянето на грис халва с приготвянето на полента. Температурата, която ползваме, е изключително ниска, за да не загори. Бъркаме постепенно
и наливаме течност, която не да ври, а да се абсорбира от грис. Уха е изключително приятно от портокаловия сок, който добавихме в захарния сироп. Това е една добра идея и при направата на баклава или на всякакъв вид сиропирани сладкиши да заместите част от водата с някакъв вид фреш, било то портокал, мандарина или някой цитрус, който на вас ви харесва. Добавям всичкото и продължавам да бъркам. Малко преди да е усвоено всичкото количество захарен сироп, дърпаме от котлона, тъй като тигана продължава да излъчва топлина и да се готви. И това е момента, в който добавяме всичките тези разкошни добавки и подправки, за да направим, както казах, грис халвата по-вкусна и така, че и на мен да ми харесва. Освен, че го направихме този десерт малко по-богат на вкусове, ще ви покажа как бихме могли да презентираме в различна форма и в класическия вариант всъщност. Приготвила съм си един ето такъв ринг. Не е нужно да е Свети Валентин, както се казва, за да поднесем на любимия човек десерт в тази форма. Взимаме начиния, взимам част от грис халвата и буквално натъпквам във формата. Десертът има достатъчно мазнина, която ще позволи лесно да се отдели от формата, когато искаме да го извадим и презентираме накрая. Забелязвате, че има много красиви цветове вътре в грис халвата. Може би едно от нещата, които са ме отблъсквали от този десерт, когато съм била дете, е именно кафявият цвят, който не изглежда особено атрактивен и апетитен. Затова ние модифицирахме рецептата, за да го направим по-интересно за всички, които са така предубедени към този толкова прост и вкусен десерт. Оставяме този вид презентация настрани. Взимаме ето тази купичка, такива шолички. Мисля, че всяко българско семейство и домакиня има вкъщи, защото ние българите много обичаме крем карамел. Това ще е най-класическия вариант на грис халва, както сме свикнали да я виждаме. Оставям за секунда настрани двата вида презентация, за да мога да си наситня малко шамфастък за повече цвят в чинията. На по-едри парчета, да се вижда по-хубаво. Малко кайсия, тъй като тя е с атрактивно жълто-оранжев цвят. Ето така на лентички. И завършваме тази грис халва, този толкова обикновен десерт, представен днес по много различен начин и вкусово, и визуално. И разбира се, класическия вариант на грис халвата, купичката, захупваме тази шоличка, обръщаме, изтръскваме добре и изваждаме от формата. И този ще гарнирам с малко сушени кайсии, малко шамфастък. И ето ви два варианта за презентация. Класически и този, който бихме могли да поднесем на любим човек във формата на сърце. Надявам се, че и този десерт ви е харесал и очаквам да го приготвите вкъщи и да видите колко е вкусен. До скоро и до нови срещи! Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.